САД и днес ще ви запозная с едни много интересни бойци, които са от Бразилия, по наша покана на Българска валетудо федерация. И сега ще ви запозная лично с тях. А те са Родриго Антонис. Той е професор на бразилско джиу-джитсу, и Марсио Ливио, който е боец, продължава да се състезава. Това са нашите специални гости и аз искам да попитам първо, харесва ли ти България, Родриго? Yeah, I like Bulgaria a lot. People here treat me very well. It's my pleasure to be here. Харесвам България, много добре се отнасят хората тук и всичко е много прекрасно и му харесвам много. А Марсио, харесват ли ти момичетата във Варна? You like the girls in Varna? It's beautiful girls. I love you, Bulgaria. Красиво момичета, харесвам България, всичко е прекрасно. Родриго, ние сме единствените представители, и аз като президент на Българска валетудо федерация, искам да те попитам, ние членуваме към световна организация, която световното седалище и офис са в Бразилия. Какво ще кажеш ти, когато дойде при нас в нашия клуб? Харесва ли ти тук? Работим ли професионално? Защото това се стремим. Okay. I've been involved in martial arts for over 23 years, and I'm seeing like many clubs around the world, and this club have a lot of history. You know, people here like want to train hard. You know, we can see on the walls that people love to fight, and that's like a key point to develop the MMA in the whole world. And see here the seeds that we had here, you had here. It's very important to succeed in MMA. Той е бил в много клубове в света и идването му тук като черен колан, боец на джиу-джитсу, той вижда, че тук обстановката е много добра за трениране и хората, които тренират тук, са много добре подготвени. Родриго, Българска валетудо федерация през 2005 година стартира с европейски шампион, който е Станислав Бахчеванов. Вие се готвите сега тук. Аз искам да знам, той е поканен от вас, да кажеш нещо за неговото ниво, за неговото професионално ниво. Достатъчно добро ли е за световно ниво? We are here for like a few weeks, and since we saw a big development in him on his ground game. He improved a lot, and he has the heart. That's very important. He has like very striking skills, and if he work more on the ground skills, he can succeed in MMA in any event. So if he can come to Brazil, train with us, you know, he's more than welcome to train the Brazilian top team. You know, try to help him to improve his ground game, and I think he can succeed in MMA. Те са от няколко седмици работят с него и тренират заедно тук в клуба. Той наблюдава много му се е подобрило нивото в боя на земя, отколкото от седмиците, които тренират заедно. И той би искал да го покани като гост в Бразилия, да тренират и да се подготвят за ММА битките. Ами, благодаря ти за това. А сега, Марсио, чувала съм, че в Бразилия, че във вашия футбол бразилски има голяма мафия. Какво ще кажеш за това? Има ли? I like play football. My team, Flamengo. Футбол в Бразилия, както знаете, е национален спорт и те много го обичат и подкрепят. Тяхния любим тим е Фламенго и обичат и просто го подкрепят, защото е тяхния любим тим, принципно. Да, разбира се. А сега искам да ви помоля да ни покажете от бразилско джиу-джитсу вътре в клетката. She wants to show some moves in Brazilian Jiu-Jitsu to the audience. Okay, no problem.
Let's go. Usually this is right now. This is a BJJ. Okay, we wear a gi. Okay, and that's the belt. It's described the evaluation and the development for each fighter. Okay, the lowest belt is a white belt and goes up to the black belt. And after the black belt, you got degrees based on years and achievements you have through your career. Okay, so a judo, a BJJ fight starts in a stand-up position, like judo. Okay, so there's a lot of throws here, judo throws, wrestling throws, is everything allowed in BJJ. Okay, so the match starts on the mat, on the ground. You face your opponent, you reverence him, okay, and then you start the match. Okay, boom, and then you go for a takedown. I'll go for a wrestling takedown that I like a lot. They call double leg. I go here, boom, boom, leaves the guy, boom. And the match continues on the ground. Okay? So you can have like a lot of positions here. You always go for submission. In this position, I already start with a good one. Boom. I start for a round for submission. Rodrigo, ти сам си мексиканец, Той искаше да каже, представи, че бойците започват от бял колан и стигат до черен колан. И след това имат някакви нашивки, с това им се определя каква е степента на един боец, нивото му на тренировка в този спорт. И сега те показват различните видове захвати и хватки в джиу-джитсото. Има много заимствания от джудото, както виждате. И всичко е използват теглото на съперника и така би могло да се покаже, да се свали един съперника.